Он е сега обвинява това Маргарита. Он е вика, аз не се обаждам да се по телефона и казвам, и човека ми казва, работи са малко, добре, върват нещата, в срока ще бъдат при вас. Аз откъде ще го настива, че он ще ги тръгне. Нека да видим за колко може да се само за 10 секунди. Имате едни тръби дълги, трябва да се обгънат еди как си, ние нямаме кълъпи. Това не като ги докара, някой вика, аз как да ги измеря, аз нямам кълъп да видя. 62. Клик. Ей, какво малко го направих. Шефа вика, ма вие познавате се. О, перфект. Пак. Където работя, аз съм много навър. Той 7 години работи. Перфект. Да. Защо бе? Гати малкото. Ти за 7 месеца вика, човек си направо уникално. Аз вика 6 месеца ми... Изгоня, че не може да се спусне машината, бе, човек. Сега Кое? много напред. Удря машината 12 пъти, те го изгонят, нема и къде. Да бе, аз бех тогава, не помня кой моя замествах, фингър. аз бех стаечката сутринта Веска, кога го направи на друг сърма. Той е много наказален това. Пред всички хора. Не знам как се пласира, как го пласира. Добре. То няма и кадри, бе. Ами той към фирма някакви инструменти продава. Да, ама аз теха го видях, продаваше инструменти. Още е там, той ще почне след нова година фактически. Сега Те, но... бах ти, Валерано, удари ме. Сега ще бъда як. Какво ще плата? Кога ми изпратиш валовете 4-те, ето и сега ги... 3 и 7, Какво перфектно. направихме? Пак ги върна. Ура, бе, под Хелюс метал център. след 3. Той иска да почне в тия отварят. Едно. Той да бърза да играем някаква игра, където трябва да... Ой! Проли. Обаче, това където идва пък заварчика, той много. Ти даде ли си молбата? Написа ли? Да, написах. Снима ли е? Ами не, аз снимах. Макс! В. Едно. Той се обади една фирма да пита за мен. Бомбардиро. И там вика, Вема. Там вика също са мекалите залепени. 3, 2, 1. Вика там имат и 5-8 машини. 3, 2, 1. Програмиране, вика, ще се научиш, вика, страхотно. И се обади на един. Добре, нека да забравим. Миша. Дори и това малкия на шлайфиста си